Продължаваме към следващата дестинация. Стига съм карал по този главен път, тук знам едно шорткътче. Тук един пряк път пащаме, айде. И тук е страшничко вече. Изгнили са тези дъски яко. Holy shit! Слеза ли долу? Добре, айде чакай, моля да слезеш да видим как да видим. Чакай да слезна, айде. Чакай! Гледаш ли сега? Перфектно! Искам и аз, не мога. Само една там. И да не си прав. Давай, да. Добре ли? О, shit. Ей. Ивето е боли глава. Разкажи, Ива, защо те боли глава? Липса на секс. Да влезе тук и да се избира колко. Дългото момче. Как сте? Бил ви долу горе? Живи и здраве. Верите. Защо не сте на събора горе? Къде? Е, тук, където музиката се чува. Те... То горната къща има музика на живо. Той си е чорбажия човека, той си е сам. И сега, гледаш и избираш. Дребнички са, но... Чудни са, виж, готови са. Дай.
Чудни, Взимай тази турбичка и слагай. чудни. Да. Колко да стига Колкото ни пълни. удобно. Бе, турбата докато са напълни. Да, бе, по 2, по 3 турбата, докато са напълни турбата. Да, бе. А да не питам, Да. какво се рече 21 юлка? Това е дъщеря ми е почина 21 години за това. О, И е в нея на памет. да почива в мир. Да, светла и памет, да. Жестоки са прасковите. Давай, слагай. Стига толкова. Вие какво ще Ма не, ядете? боже, давай, че Няма- ще няма време ли? да ги фърлям. Няма ли ракия да стане хубава от Не, тях? има и за ракия, и за компот, всичко сме направили ние. Оп, Да. котките ли? Да. И ще ги събере бе тия. Тия са ударени, де. Оп. Не, как стига, бе? Слагай тук сега. Да има и за нас, да има и за други. Леле. Стига, не мога да се спра. Момка, събере, докато можеш, бе. Докато Ай. има място в турбата. Те викат сега, стига, ама после ще питат Да. за тях. Дай още. Айде, стига верно толкова. Леле. Много ви благодарим. Всичко живи и здрави, момчета да сте. Живи и здрави. Сега се ударваме преди. Вие тук си живеете. Не, в Бургас живеем, а тук идваме лято. Лятото е супер. Браво. Хубава къща. Направяме с голям взор тук, защото Да. е трудно момента тук. А вода имате ли? Има вода, има за сега. Селото не мога да се опачам за водата. Браво. Бива, долу горе бива. Аз не съм от тук, жената е от тук. Тя къщата беше на време. Аз съм от Вършило. Аха, то пак е тук страдаш. Да. На 6 км сме неговата. Аха. Тук е направи вилата и тук додах да ти кажа, че лятно време, март месец стане ли, до декември месец сме Си супер. Да, браво. Имам, дворчето ми е малко, но има много Всичко плод. имаш, виж, Имам домати, много. чушки, Всичко, домати, чушки, грозде. грозде имам, да. Всичко е 6. Благодаря много. Моля. Ще минаваме по това време всяка година. Както и да минеш, винаги Винаги няма има никакъв проблем. продукция. Да. Каквото има плод, няма никакъв проблем. Много ви благодарим. Центъра тук. Тук Надясно. като стърнете, първата в ляво хващате, излизате долу на главната улица, в дясно е центъра. Той ще разберете. Добре. Орехите, стигнете ли един орех надолу, той те образно в дясно е център. А събор вчера ли имаше? С нощи ли имаше събор? Имаше песни, днеска бяха борбите. Борби е имало. Да. Ехе. Повечето Всичко добро ви желая. Живи и здрави, до нови срещи. Еха. Утре за закуска с кисело мляко. Къде? Не. Дай нощчето. Дай ли гледам това? Жестоки са. Сега долу ще ги измием на чешмата. Да, не.
Здравейте, приятели, 1 септември и 1 септември на Созопол. Времето закладня, деня стана по-къс. Тук нов чалга клуб отвориха. Хубаво е да се филтрират хората, да знаем къде са селяндурите. Извинявам се за груби език. Вчера имах уникален късмет, фанах много голяма риба тук от пристанището. Ще се пробвам пак днес. Септември се появява рибата. Ела, бе, момче, къде ходиш? Ела. Добро куче, добро. Добро куче. Айде, скачи. Скачи да те маза. Айде, скачи горе. Скачи. Добро куче. Добро. Айде. Няма. Няма. Не. Не. Айде, тиче. Хайде, Ванка! Как си ти? Добре. Викича! Дръж, Викич! Ще фанеш ли? Как мислиш, давай! Хайде! Браво, бе! Чакайте, те съм тук да ти скарам аз пушката на тебе. Оха! Ще ми обясняваш ли как се лови? Не, ти ще ми преподаш на мен уроци. Само ти ги бъде. Хайде! Не! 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 Изтървахме я. Изтървахме я, май. Не смея, бе, тук е, бе. Донеси кемчето, голямата бяла риба. Бързо е! Кой това е? Кой това е? Чакай, дай насам да я снимаме, бе, хубаво. Това не е късмет, това е майсторлък, бе, момче. Не, оцелия, бе. Това не е да я снимат, това не е да я снимат. А? Ай си, спокойно. Снимаме. Бе, красива Виж риба. каква красива. Наистина е красива. Значи късмет е един път като фанеш. Ама като фанеш... Си късметлива, бе. Не е късмет, майсторлък е това, бе. Браво, ама това си чисто луд.